Здравейте! Казвам се доктор Виолета Костадинова и в днешното видео ще ви запозная с информация относно провеждането на редовен тест за COVID-19 на работното място. Ако вашето работно място предлага редовен тест за COVID-19, силно ви препоръчваме да го направите. Тествайте се. Това е напълно безплатно, бързо и безопасно, доброволно. Тестът отнема само около 15 секунди. Здравният работник ще вземе проба от вътрешната страна на носа и на гърлото ви. Ще получите резултата от теста си чрез текстово съобщение, затова ви умоляваме, ако може да предоставите правилни данни за връзка. Защо редовно тестване е важно? Някои хора с инфекция от COVID-19 нямат симптоми, но все пак могат да предадат вируса на останалите. Редовното тестване се нарича още серийно тестване и се използва на места, където COVID-19 може да се разпространи по-бързо и лесно, като например работната среда, точно каквато е вашата. Целта на редовното тестване е да идентифицира хората, които имат вируса, но не показват никакви симптоми. По този начин да благоприятства спиране разпространението на инфекция. В определени ситуации може да се наложи лекарите по обществено здраве да споделят резултата от теста с вашия работодател. Това се прави, за да сме сигурни, че вие, вашите колеги на работа и всички уязвими хора, в които сте с контакт, са в безопасност. Отрицателният резултат от теста означава, че COVID-19 не е бил открит по време на теста и това означава, че в момента нямате COVID-19 инфекция, но все пак можете да се заразите в бъдеще, така че ви умоляваме да продължите да следвате всички насоки за обществено здраве. Ако тестът ви е положителен, това означава, че имате COVID-19 инфекция и вирусът е засечен в организма ви. От здравната служба ще се свържат с вас, за да разберат кои са вашите близки контакти, тъй като може да се наложи те да бъдат тествани също. Ако имате положителен тест, трябва да се самоизолирате. Това означава да останете сами в стаята си, където живеете, за 10 дни и да избягвате по възможност контакт с всички останали хора. Това включва хора, с които живеете, тъй като има голям риск да разпространите вируса на тях и на останалите. Не излизате извън дома си по абсолютно никакви причини. И това е изключително важно, освен ако не е наистина наложащо, като например да потърсите лекарска помощ. Ако имате положителен тест, хората с които живеете също трябва да останат вкъщи за срок от 14 дни и да се самоизолират. Може да им бъде предложено и безплатно тестване за COVID. Семейството или приятели могат да оставят хранителни стоки пред вашата врата или къща и да поръчате храни, а също някои аптеки предлагат и лекарства, доставка на лекарства до вкъщи. Работодателят ви не трябва да иска от вас да присъствате на работа, ако ви или някой с когото сте били в близък контакт тествате положителни за COVID. Поради тази причина трябва да имате право на държавно обезпечение, което е от 350 евро на седмица, докато не сте на работа. Повече информация за това заплащане може да получите като отидете на уебсайта www.mywelfare.ai. Това заплащане се урежда чрез обаждане на личният ви лекар и ще ви е необходимо да предоставите вашия PPS номер. Ако нямате такъв или сте забравили и искате да проверите, може да получите информация на Client Identity Service по имейл на cis@welfare.ai или като се обадите на телефони 071-967-2616 или 1890-927-999. Моля, споделете тази информация за серийното тестване с ваши колеги и се надявам да бъдете здрави, пазете се и ви благодаря много за вниманието.